Бившият министър-председател на Чехия Андрей Бабиш е изправен пред съда по обвинение в измама с евросредства. Става дума за аграрни субсидии в размер на 2 милиона евро. Прокуратурата в Чехия повдигна обвинение срещу Бабиш, тъй като смята за доказано, че 67-годишният политик е злоупотребил с парите от Брюксел и че е нанесъл финансови вреди на Европейския съюз. Разследването срещу бившия премиер се води вече няколко години. По искане на прокуратурата, депутатите в чешкия парламент на 3 март тази година му отнеха имунитета. Конкретният случай е от 2007, когато се смята, че Андрей Бабиш чрез измама е присвоил 2 милиона евро, за да построи в бивша ферма спа комплекс на име Штъркелово гнездо. Първоначално стопанството е било част от аграрния холдинг на Бабиш, но след това е бил преписан на негови роднини, за да се вземе субсидията. Впоследствие фермата отново се връща в холдинга. Измамата се състои в това, че изплащаните средства са били предвидени за малки и средни предприятия, докато Бабиш притежава конгломерат от 200 фирми от аграрния, хранителния и химическия сектор и всъщност е нямал право на финансова подкрепа. Бившият премиер отрича всички обвинения и ги окачествява като политически мотивирани. През октомври миналата година неговата партия загуби парламентарните избори, но в момента в Прага се носят слухове, че той ще се кандидатира за президент на страната. Вторият мандат на сегашния държавен глава Милош Земан изтича през март до година. Ако Бабиш спечели тези избори, ще има нов имунитет.